Добър ден! Вие сте с блога на училище Пейо Карчолов Яворов Пловдив и днес сме поканили една от нашите ученички от 7-ми клас на гости. Здравей, Борстя! Здравейте, благодаря за поканата. Ние ти благодарим за участието. Как се чувстваш? Как върви за теб учебната година за сега? Някакви впечатления имаш ли? Добре съм за сега, годината още в началото си и съм мотивирана да продължа с добри резултати и да постигна желания успех на матурите. Днес си тук, за да обсъдим гледната точка на ученик относно добавените 15 минути към изпитното време и вероятността задачите по математика, последните от първия модул, да се променят от такива с отворен към такива с затворен, т.е. избираем отговор. Как би коментирала този въпрос? Според мен добавените 15 минути ще бъдат използвани за проверка, което би било полезно за всеки. Изменението на типа на последните задачи на първи модул по математика, според мен ще даде повече увереност на учениците за успех, но от друга страна ще бъде използвано за тото, което очевидно не е добре. Да, така е. Ти не си от тези ученици, надяваме се. Разбира се, предпочитам да ги реша, ако имам време, отколкото да загубя ценни за мен точки. Радвам се. Нека завършим с един последен въпрос. Подготвяш ли се усърдно за изпитите и съответно притесняваш ли се? Да, полагам доста усилия и да, притеснена съм, кой не би бил. Да, така е. Имайки предвид важността на тези изпити, всеки би бил поне малко притеснен. Това беше всичко. Ако полагаш достатъчно усилия, всичко би било възможно. Все пак за това се трудиш. Надяваме се, аз и екипа, да изкараш желаните резултати от теб на матурите и да завършиш учебната година успешно. Благодаря. Благодарим и ние.